Добър вечер! На утрешния празничен ден над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Умереният северен вятър ще донесе повече облаци над източните райони. Минималните температури ще са между минус 6 и 0 градуса, а през деня ще се повишат между 2 и 7, в София около 4 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за декември. Планината утре няма да е особено приветлива. Ще има и слънчеви часове, но вятърът ще е умерен, по високите части и силен предимно от север. Максималната температура на 2000 метра ще е около минус 4 градуса. По-низки от обичайните за периода ще са температурите в североизточните райони на континента, както и на Балканския полуостров. Дъжд ще вали над Великобритания, на места във Франция, Германия и Полша. Над по-голямата част от Европейска Русия преваляванията ще са от сняг. Предимно слънчево и по-топло ще е на Тъпенините и Пиренеите. Над повечето райони от Балканския полуостров ще бъде слънчево. У нас и на Коледа ще бъде сравнително топло и почти без валежи. През нощта срещу понеделник на отделни места, главно в планинските райони, е възможно да превали слаб сняг. Ще се усеща вятър. Температурите ще продължат да се повишават и във вторник. Минималните ще са между 0 и 5, а максималните между 9 и 14 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!